Използваме активно този строителен сезон, защото времето не чака и трябва да се използва благоприятното време. Наистина в момента Тервел е доста така със вид на град, в който се строи, защото обектите са много големи като площ. В момента двата ни центъра, Стария Дъб и Хан Тервел, са напълно демонтирани като стари площници и се работи вече по новата настилка, което така дава този вид на града. Освен това, основно се ремонтира Общинския музей, който е на място разположен като локация, което е така в центъра на града и е много комуникативно място и се вижда от всякъде. Но като цяло капиталовата ни програма е концентрирана не само в Тервел, но и в селата на общината. И постарахме се в началото на юни да започнем по-голямата част от строителните дейности, за да можем, докато настъпят есенните дъждове, да сме готови. Сега като обекти, отново бих повторила, че най-съществените са ни подмяната на транзитния водопровод, който минава по главната улица на града и който се финансира изцяло от ПУДООС. Строителните работи започнаха вече по първия етап на този проект, а това е така, защото предвидихме, че този първи етап включва водопровод, който минава точно под центъра, наречен Стария Дъб. Затова започнахме оттам. Останалите етапи касаят само подмяна на водопровод под асфалтова настилка. Освен това, тази година изпълняваме едно наше обещание към гражданите на Тервел, което имаме от доста дълги години, но тази година успяхме да осигурим финансиране за него, и то е изграждане на нов обратен дом в гробищния парк на града. Сградата вече е построена на ниво груп строещ и ще бъде окончателно завършено обаче през следващата календарна година, тъй като за довършителните работи ще осигурим средства в следващия бюджет.